Митко е седмокласник. Тази есен той иска да открие правилната специалност и училището, в което да продължи образованието си. Заедно с майка си Нели той отива на панорамата на средните училища, която се организира в Шумен. На нея щандове имат 9 професионални, 2 профилирани и 4 средни училища. Митко обаче иска да превърне хобито си в професия. На компютър само. Еми вечерта, като се прибира от училище, до 11 часа някъде. Обичам да играя игри и други неща. Да. Решението му е подкрепено и от неговите родители. Има развитие в това нещо. Платено е също. Добре платение. IT технологиите не са единственото нещо, което вълнува младежите. Преди 4 години Галина Ангелова избира да учи за фризьорка. Аз със сигурност, когато завърши, ще се отворя салон. Защото това ми беше малка мечта. И когато се записах там, ми беше избъдната мечта. Родителите на Галина също я подкрепили. Така тя тръгва по пътя към самостоятелното развитие и се надява да отвори салона си още до година.